Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СК. Аз съм Стоян Иванов. А тази вечер ще си поговорим за диктатурата на несвободата. Диктатура на несвободата. Това всъщност е една публикация от моя гост. А мой гост е доктор Любомир Канов. Лекар, психиатър по образование, а иначе политимигрант. И в момента е един от съучредителите на КОД. КОД е Консервативно обединение на десницата. Казвам добър вечер на госта. Добър вечер. Здравейте, Консервативно обединение на десницата. Може би две-три думи все пак за това, що е то КОД. Колегите, благодаря колеги, даже без да им кажа, показаха веднага вашата страница с това така, програмната част, какви цели се поставя КОД, кои сте и за какво ще се борите. Ето тук на първо място е вашата снимка, между другото, а не снимка на другият известен съучредител, доктор Петър Москов. Това в рамките на шегата обаче. КОД, що е то КОД? КОД е всъщност едно намерение да то се съдържа в името, да се обединят истински консервативно мислещите десни хора, някакво политическо представителство и обединение, което да заяви едни възгледи, които са ясни, ясно десни и не са зелено десни или полуляво, полудясно или нито ляво, нито дясно, а съвсем ясно в консервативната традиция. Това е един проект, който предстои да бъде абсолютно, как се каже, установен и присъстващ в политическото пространство. Но в момента той няма още, така се каже, всички органи и всичките, така бих казал, необходими инструменти да бъде съвсем ясно представен в политическото пространство. Това е, както се казва на английски, work in progress. Нещо, което в момента се работи. Тук мнозина може би ще се запитат, добре, не стават ли много десните партии в България? В лявото пространство има една голяма БСП и някак гравитиращи около нея такива политически формирования. И да кажем, две-трима съвсем маргинални, не гравитиращи около нея. Mm-hmm. Докато в дясното пространство става много нещо десница. ГЕРБ се обявяват за дясна партия. Демократична България като коалиция се обявява за поне една част от Демократична България. Демокрация за Силна България се обявяват за десница. Съюза на демократичните сили се обявява за десница и така нататък. Изведнъж сега и КОД. Защо КОД? Именно защото цари известна неяснота, липса на ясно отграничена философия и, бих казал, система от възгледи, които да стоят твърдо в дясно. Както знаете, и Народната партия в Европейския съюз се води за дясна, но нейната политика е все по-разочароваща. Самата ГЕРБ, която номинално е дясна, е всъщност центристка партия. Тези образования, които постоянно менят имената си, нали, така се каже, се обединяват, разединяват в дясно, това така наречено градско дясно. Общо взето има много белези, които не са десни, поне според мое убеждение, убеждението на доктор Москов и хората, които мислят като нас. И разбира се, ние имаме известна близост с патриотичните в дясно формации, които, между които спада и Националния фронт, нали, и МРО. Но предполагам, Атака не спада обаче. Ами аз буквално се колебая дали да споменавам. Добре, щом се колебаете, не споменавайте. Добре. Като добре. Самостоятелно мислеща партия, тя е по-скоро на някакво дистанционно управление, според мен. Но
Не, аз не ги слагам в това число. Не слагам Атака в това число. Добре, хайде да задам, уважаеми зрители, въпросът в традиционната ни SMS-анкета. Знаете, всяка вечер ви задавам един въпрос, на който можете да отговорите, като изпратите SMS на картък номер 1914 с текст да или не. И тази вечер въпросът е простичък. Има ли нужда от консервативно дясно обединение в България? Има ли нужда от консервативно дясно обединение в България? Консервативно дясно обединение. Съзнателно разменям думичките, за да не излезе, че ви питам има ли нужда от код. Ще бъде много некоректно към моя гост. За това говоря за наистина създаване на такова обединение, дали ще е партия, дали ще е коалиция, на консервативно, дясно мислещи хора с, разбира се, политически цели. И така, има ли нужда от консервативно, дясно обединение в България? Знаете как да отговорите на въпроса, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Колегите след малко ще изпишат както въпроса, така и номера, на който може да ви изпратите SMS-а. Той ще излезе на екрана, така че моля ви, гласувайте. Добре, за код си поговорихме. Аз се колебая, честно казано, бях предвидил към края на нашия разговор да ви задам няколко лични въпроса, но сега така, както тръгна разговора, предпочитам да ви ги задам сега, защото към края на разговора може да тръгне в съвършено друга посока и просто да пропуснем момента. Какво трябва да знаем за доктор Любомир Канов, освен това, което аз казах? Психиатър, лекар, политически емигрант. Как стана тази работа и въобще как протече живота ви? Ами, бих казал, че аз имам нормално социалистическо минало. Роден съм в паметната 1944-та, поради което ние бяхме наречени деца на свободата. Много интересно. Много иронично. И така се каже, съм преживял целият комунизъм от самото начало. Така се каже, самото му начало. Роден съм точно в вакханалията на убийствата след 9 септември, през октомври. Чавдарче, пионерче, комсомолче, всички тези неща. Казарма, социалистическа. Бях прият в медицина, поради добрия си успех. Завърших с отличие. Винаги мечтаях да бъда психиатър и също и, може би, писател. Баща ми загина по време на матурата, която държах, по време на една бригада от тези доброволни ленински бригади. Дядо ми е бил белене два пъти. А това защо? Ами той беше... Нещо беше недоубит фашист или какво? Той беше... Верно, че не беше доубит от фашистите, защото той беше земеделец и те са го търсили да го убиват на времето. След 9-ти комунистите го караха като Никола Петковис, като човек, който се бореше срещу комунизма, нарядите. Беше свободолюбив човек. И третия път, когато го подкараха към лагера, вече той беше болен от рак. Самият аз, разбира се, както си му е реда, разпределение в провинцията, години наред, бил съм и селски лекар, но завърших, така се каже, специализацията си по психиатрия, получих специалност и бях арестуван около 3 месеца след като взех своята специалност за разпространяване на контрреволюционна пропаганда и опит да... Контрреволюционна пропаганда? Да. Каква беше, беше контрреволюционното? С цел да свали, да подрони социалистическия строй у нас и същото в Съветския съюз. Значи. Те бяха два члена, 108 и 113. Те са... Какво толкова разпространявахте, че щяхте да съборите властта в Съветския съюз? Ами това, че социализм е обречен, че е грешен, че няма свобода, че е всичко почива на лъжа, че има една червена, така се каже, аристокрация, която
се... Това кога сте го правили? Някъде 60-те години? 70-те години. 70-те години след Пражката пролет е било. Ами да, и това съм съден, че намериха мое така хора да си спомнят, че 68-ма година, какво съм говорил за Пражката пролет и за нахлуването в Чехословакия на танковете. И това също влезе в моят обвинителен акт. Това, че съм говорил, че не се изпълняват хелзинските споразумения, също влезе в моя обвинителен акт и прочие, и прочие. Общо взето, от един лекар, който лекуваше хората, станах враг на народа и в името на народа бях осъден. И излежах недълга присъда в Старозагорския затвор. А не беше дълга, защото аз се държах твърде арогантно с следователя. В смисъл, че не признавах абсолютно нищо от тези неща, които бяха всъщност записани на ленти, писма, нали, така нататък. Но аз реших да не му дам в ръцете тази царица на следствието по Вишински, което е самопризнанието. Царицата на доказателството, самопризнанието. Да, самопризнанието. И тоест, биете, докато се признаеш. Все пак, по наше време не биеха, поне мен не са ме били, както е било все пак през 50-те, но в килиите, в които ме разпитваха 60 дни и 60 нощи, на Развигор нямаше въздух. Това е толкова просто. Няма въздух, светлина, храна и така. С цел да изтръгнат самопризнание. Но не го изтръгнаха и затова имах съмително малка присъда. И така, след години след това, моят брат, между другото, е също невъзвръщенец, той избяга преди мене. И така, с негова помощ се добрах до обетованата земя, в Канада първоначално, където работех като санитар, учих английски, което не знаех. Трябваше да взимам чудовищни изпити по медицина, цялата медицина. Дипломата не се признаваше. Тя и сега май не се признава. Дипломата се признава като основание да се явиш на тези изпити, но те бяха почти невзимаеми от много хора. А аз не бях толкова млад. Бях 40 годишен и не знаех никакъв английски език. Но всичко това аз го преодолях за година и половина. Отидох да работя в Тексас като психиатър. В една университетска болница, след това в Нью-Йорк, след това станах директор на една клиника, след това развих своята собствена практика години наред. Получих, разбира се, американската специалност по психиатрия и неврология, която не всички лекари имат. Бях за 2004 година, мисля, един от обявените за топ психиатрист в United States, което значи един от най-добрите психиатри в Америка и такива неща. И тук напира следващия въпрос. Добре. Това са хвалбите, нали? Не, но човек, който се е реализирал, успял е в оня свят, при една доста сериозна конкуренция, постигнал е, нали, стъпил си на краката, постигнал е личен успех. Защо му е? Много хора бяха се запитали, особено от по-младите. Особено пък тези от тях, които постоянно мрънкат из Фейсбук, как няма такава държава, колко е гадно тук, как, нали, всичките трябва да я напуснем или въобще само простат се доставят. Защо вие натръгвате да се връщате в България, да се вълнувате от България, иначе като отгоре се опитвате и да участвате в обществено-политически процеси? Това е интересно. Вижте какво. Лекарите имат дълг. Те са хора на дълга. Това е едно. Второ, аз потомствено имам дълг към дедите си, към баща си, към всички онези, които са воювали по фронтовете на Чаталджа и така нататък. Прахта им е в тази земя. Аз не съм емигрирал от България, а от комунизма. Това са две съвсем различни неща, които постоянно ги смесват в едно. Те не са едно. И беше въпрос на оцеляване всъщност, защото както следователя, нали, който беше доста разочарован от малката присъда, каза: Канов, ти си гад, разбира се. Ще излезеш от затвора, но пак ще влезеш. Ти си гад, да. Да. Гад. Интересното е, че самият този следовател, борец
също капитализма и фашизма в мое лице. Фашизъм не е имало в България никога. Още по-малко пък аз съм фашист. Но незабавно след, така да се каже, прелома, този същия следовател стана изключително мастит адвокат на мутрите, стана мултимилионер и капиталист, а стана освен това и масон от най-висока степен, заместник на Илия Павлов и така на да. Те не се ли бъргат тогава и срещу масоните? И как беше... То не беше глобализъм тогава, ами как се наричаше... Международния империализъм и неговия слуга, израелският сионизъм, едно на ръка. Да, да. Ама имаше още едно определение такова, не беше глобализъм, нещо подобно. Космополитизъм. Космополитизъм, сионизъм но най-вече капитализъм. Добре. Смисъл не е добре, но благодаря за отговорите. Ясно, да, разбрах. Аз избягах от комунизма, а не от България. Защото мнозина бягат не от комунизма, а от България. Те комунизма си го носят, където и да отидат. За съжаление, все пак комунизма не напусна напълно България. Той се трансформира в точно такъв уродлив капитализъм, като този следовател, който е само един пример на подобни хора. Например, такива завършили школата в Симеоново, станаха съдии, даже и върховни съдии. Така че този... Можете ли да... Искате ли да се направим експеримент, да изредим едната на първите 10 крупни капиталисти, които са най-богати, които се сещаме в България? Мисля, че експериментът ще установи, че поне 7-8 от тях ще бъдат или от бившата номенклатура и техни преки наследници, точно така. Или свързани с точно тези органи. Поне 7-8, ако не и 10. Точно така. Не 10, няма се 10, ама 7-8 със сигурност. Имаше изследване на тази комисия по досиетата и Христо Христов и други такива доблестни мъже, които установиха броя на банкерите, които осъществиха, между другото, големите кражби на спестяванията на българския народ. Бих казал, 80% от тях бяха свързани с службите. Останалите 20 също, но останаха неизвестни техните досиета, може би. Най-яростните комунисти станаха най-големите капиталисти. Те в този смисъл някак се... Разговора вече се завърта към темата на диктатура на несвободата. В този смисъл те толкова, явно толкова са били и комунисти, колкото са и капиталисти сега, защото... Точно така. Да. Те станаха капиталисти демократи, и то либерални демократи станаха. Всъщност за една партия, която се води либерална в България, която либералният интернационал, а и в Европа, парламентарната група на либералите в Европейския парламент е приема с отворени обятия Движението за права и свободи, която беше създадена да паразитира върху страховете и обидата наистина на българските мюсюлмани, но се оказа ръководена в продължение вече не знам колко десетилетия, почти изцяло от агенти на държавна сигурност и на КГБ. Един по един и сегашният е почетен, предишният председател, по-преди заместен председател, колко се изреди. Аз съм лежал с тези хора в затвора. И то от предишното покръстване още, от Корница, от тези родопски места, помаци. Ето там бяха главно помаци, които да. Да. Но тези хора бяха толкова достойни и толкова честни и чисти по някакъв начин. Там не се ли получи същото, което май стана в цялото българско общество, но там най-много се личи. Всъщност отгоре изплуваха и овладяха лостовете тези, които не бяха такива, каквито вие описвате, да. А тези, които бяха такива, бяха избутани. Още от самото създаване на ДПС, но от самото създаване на СДС, този процес може да се проследи, за съжаление. Добре, сега резко ще скочим в злободневието, в днешния ден, днешната дата. Днес Европейския парламент изслуша. И не просто изслушаме, в момента даже тече и гласуване
кандидата за председател на шеф на Европейската комисия, германката Урсула фон дер Лайен. Знаете, Урсула фон дер Лайен е министър до сега в правителството, коалиционното правителство на канцлера Меркел. Тя е за трети път министър, преди това е била министър на семейството, децата и семейството, министър по социалните въпроси, а в момента е министър на отбраната на Федерална република Германия. И нейното име изкочи като компромисен вариант от договорките, след договорките между Меркел, Макрон и може би още двама-трима лидери на западноевропейски страни за председател на Европейската комисия. Урсула фон дер Лайен, виждаме тук, това е от директното изслушване за президент, както тук пише на Европейската комисия в видяхте преди малко Ска Келяр, Франческа Келяр, лидерката на Зелените. И общо взето в това свое изслушване Урсула фон дер Лайен, която, за разлика от повечето досегашни ръководители в Европейския съюз и на големи европейски страни, не просто има деца, но има и 7 деца, което е интересно като факт. Само, че в това изслушване Урсула фон дер Лайен общо взето обеща отначало по-малко, после посредно, а накрая май по-много на всички. Като се започне от обещанията към групата на НП, Европейска народна партия и християн-демократите, то обещане е към социалистите, песна ли партията на европейски социалисти, обещане е към зелените за екополитики, обещане е към либералите и така нататък, и така нататък. Доста дълго продължи изслушването. Сега ще видим дали ще успее да вземе необходимите гласове, за да стане тази дама, колеги, да стане новия председател, президент на Европейската комисия. И ако стане, това ще бъде първата жена, която е на този пост. Но нещо друго ме направи впечатление мен. Признавам се, че цялото изслушване има друга работа. Не успях да го проследя цялото. Направим впечатление обаче нещо конкретно. Благодаря, колеги. Сега ще ви намеря отзив по това, което ми направи впечатление. Така. Ето го отзива тук. Няма да пускам съчетан с някакъв репортаж на нова телевизия, но няма злоупотребявам с колегите. Това го има в други сайтове. Фон дер Лайен иска ратификация на Истанбулската конвенция. Ей, тук надолу се пита какво обеща. Предложи зелена сделка за Европа. Като тази зелена сделка трябва да се сключи през първите 100 дни от длъжността и ще има за цел неутрален към въглерода континент до 2050 година. Ще представя първия европейски закон за климата, който ще определи целта от 2050 година закон. След това заяви, че е готова да удължи излизането на Великобритания от Европейския съюз, ако е необходимо. Иска ратификация на Истанбулската конвенция от всички страни членки, нов пакт за миграция, убежище за бежанците и рестарт на Дъблинската реформа. Това е прословутия Дъблински регламент, който тотално, разбира се, не работи, което ще било да позволи, според Урсула фон дер Лайен, да се върнем към едно напълно функциониращо шенгенско пространство. И тя заяви, че светът има нужда от силна Европа, а за да бъде силна, тя трябва да е единна. Затова трябва, и тук е много важно, да имаме смелостта да налагаме решение във външната политика чрез квалифицирано мнозинство. Достатъчно. Няма да анализираме всичко. От това, което току-що ви прочетох, как ви звучи? От дясната кандидатка Урсула фон дер Лайен. Ами звучи ми малко като темата на вашето предаване за тази вечер. Диктатура на несвободата. Какво имам предвид? Имам предвид това, че дори една представителка на Европейската народна партия, която се счита за протеже на Меркел и следователно принадлежи към дясното политическо пространство, фактически е абсолютно в плен на политически коректните тези за несвобода, които, за съжаление, превзеха Западна Европа и се опитват
и се опитваха да превземат и Съединените щати. Това е една диктатура на политически коректни тези във всички сфери, като се почне от околната среда и се завърши с употребата на речта, мултикултурализма, данъчна политика. Тя обещава също, така да се каже, доходи на всички, нали? Работещи, неработещи, така грубо казвам, минимални доходи. Въобще неща, които най-общо влизат в категорията на социализма, така както го разбират съвременния Запад. Социализма прикрит под различни други форми и маски, който, между другото, наметва мантията, според мен най-опасната мантия, на свободата, на либерализма, на прогресивизма. Те са хората, които носят свободата, но те носят по оруелски начин. Те носят като псевдосвобода, като лъжесвобода, като заробване под маската на свобода. И това е нещо, което си струва да се говори. Това е една от причините ние да се опитваме да кристализираме нашите възгледи в нашето обединение, защото за това не се говори ясно. И много хора, които са всъщност, либерални в добрия, стария смисъл на думата, се объркват от това какво представлява либералното днес. То е съвсем различно от това, което е било. Либерално, което има за корен либертас, либерти, свободата, всъщност се е превърнало в една опресивна, политкоректна диктатура на лявото, която нахлува в образованието, абсолютно доминира медиите 90%, и общо взето от такава каша много трудно се излиза без съвсем ясно да се заяви какво е всъщност прогресивно, какво е ляво, какво е мултикултурно и какво е истински дясно. Не се ли получи всичко това заради гигантското смесване, подмяна на понятията на същината? Точно така. Нещо, което ние само до преди 10-15 години си мислехме, че в България едва ли не, като страна, която още е в преход, излиза от една тоталитарна система, в България само понятията са много, много объркани, при които една партия, претендираща да е лява, изразителна най-бедните, истерията на най-бедните слоеве, всъщност в нейните редици и ръководство има най-много милионери. Така точно беше. Така. И това е БСП. Всъщност май още е така. Не знам. Не съм им правил справка на последък, но допреди няколко години със сигурност беше така. В същото време се оказва, че за партии, които твърдят, че са либерални, или пък организации, които твърдят, че са либерални, проповядват цензура. Точно така. Проповядват цензура, искат да запушат устите, искат репресии срещу хора, които си позволяват различно мнение. Това и то различно мнение не е от този тип мнение, което е преследвано наистина от закона, да кажем, проповядване на откровена такава човеконенавист, на философия, от рода наистина национал-социализъм, натъртвам, защото и в България, както и по света, левите комунистите и близки до тях, левите социалисти, много обичат да забравят тази част. Те наричат наци. Наци спират наци. Наци от национали наци, да. Национал-социализъм, нали, фашизъм и така нататък. Не. Репресии върху всеки, който така се позволи да има по-откровен език, да посочва проблемите. Мислехме, че е само в България. Оказа се обаче, че това е процес, който тече в света, и то тече от десетилетия. И сега май берем плодовете му. И тук въпросът ми за Урсула фон дер Лайен. Направи ли ви впечатление, освен всичко друго, аз се опитах да го натъртя така с глас, с тембър, решение да се взимат с квалифицирано мнозинство.
Европейския съюз. Какво означава това? Какво означава квалифицирано мнозинство? Думите тя не казва точно на Урсула фон дер Лайен, ама знаем, че в момента по структурата на Европейския съюз за цяла поредица от въпроси е необходимо да има единодушие на страните членки. Защото Европейския съюз все пак е основан на базата на националните държави. Опитът за подмяна на тази теза е опит да се запушат устите на такива, които се разминават с генералната линия на партия, пардон, на Европейската комисия на това. А ние знаем, че всяка крива, успорена на генералната линия на партията, е най-безукорната права. Ще се опита да запушат устата на Италия, на Австрия, на Вишеградската четворка, а може би и на други, които се появяват. Съвършено верно. И това е част от общата битка срещу свободата на словото и свободата на убежденията. Това е опит да се създаде система от политически правилните убеждения, отклонението от които ще бъде санкционирана с квалифицирано мнозинство. Това означава нейното изказване в перспектива. Това означава, че има един правилен Запад, един правилен Европейски съюз, нали? Политически правилен, и едни други, които могат да бъдат пренебрегвани от едно квалифицирано мнозинство. Или наказване. Или наказване. Вкарване в релси. Да, вкарване в политическия карцер, така да се каже, чрез икономически средства и разпределение на фондове и така нататък. Това е фактически доста сериозна битка и трябва да кажа, че Източна Европа, която е минала през комунизма, е доста по-добре подготвена и доста по-добре знае какво значи отнемане на свободата на мисълта и на словото. Много по-добре, отколкото тези хора на Запад, които в някакъв смисъл приличат на бавно сварени жаби, които даже не усетиха как им беше отнета свободата, включително какво им се преподава в университетите, какъв марксизъм се вихри там, как едно цяло покорение от 70-те години насам носят Че Гевара като фанелки, да не говорим за български такива депутати, които ги носят, които изучават Маркс с истинска страст, които общото считат капитализма за нещо, което трябва да бъде разрушено, и екомарксисти и прочи, и прочи хора, които фактически са заклети врагове на капитализма. И те са младеща на Запад. Не е такава младеща на Изток. Нито в Източна Германия, нито в Чехия, нито в Унгария и, надявам се, нито в България. Младите хора, така да се каже, биха приели отново да живеят в социалистическия рай. Така мисля аз. Сега, на времето имаше едно, не знам, успокоение или пък на базата на факти е било, цитираш се даже Чърчил по този повод, че един човек, Уинстън Чърчил, че един човек, ако на младини не е социалист, значи няма сърце, но ако на зрела възраст, нали, продължава да бъде социалист, значи няма ум. А в интерес на истината, Чърчил има много интересна политическа биография. Той започва като консерватор, а става либерал. Влиза в либералното правителство малко преди Първата световна война, е в правителство на либералите. След което става лейбърист, т.е. социалист, след което става отново консерватор. Но това за биографията на Чърчил не е толкова важно. Това беше успокоение, че да, те младите, разбира се, те се бунтуват от социалната несправедливост, от папката, колега, за папката помолих, да. За по-емоционално реагират, пълни с енергия и мислят, че наистина тези идеи, които те чуват сега, наистина са нещо много свежо, нещо много ново, нямат натрупания опит и си мислят, ето това е идеята, която ще промени света. Нали? Както на времето хората са вярвали в социалната, социалистическата идея, как ще започне работническата класа, ще... А тя се в какво се изроди, разбира се. Мнозина продължават да вярват, ама то не беше правилен социализъм. Кой не беше правилен? Руският не беше правилен.
българския и там европейския не беше правилен, китайския се оказа неправилен, камбоджанския се оказа неправилен, корейския се оказа, венецуелския сега пак се оказа неправилен, нали? Да. Всичките такива опити свършват неправилно. Единствено китайския май се оказа правилен, защото се отказаха от социализма всъщност. Като, т.е. те имат партия ръководна, но тя не управлява по законите на социалистическата економика. Да, стопанството не се управлява. Да, така ли, да. Там е по-скоро смесеца между държавен и либерален капитализъм. И това беше успокоението. Те ще пораснат, поколението от 68 ще порасне, те ще станат, нали, ще си седнат на дътата и така. Виждаме обаче нещо друго, че се получава в света. И това, което гледаме днес в Европейския парламент, също е много интересно. Това вече е неприкрита заплаха. Ние ще променим правилата на Европа така, че ако вие не отговаряте според нас на правилната политика, не защитате правата на хората, правата на младсинствата, върховенството на закона, така както ние ги разбираме, ние ще ви накажем, ще ви принудим. Така е. Това показва, че те се чувстват много вече по-уверени в това, че промиването на мозъци е завършен процес, че те имат подкрепата на големи слоя в населението и включително младите хора, които постоянно излизат на улицата с някакви левичарски протести. И следователно бъдещето е тяхно. При положение, че има една огромна вече маса от сравнително бързо нарастващи малцинствени емигрантски групи, които без съмнение ще се борят за някаква форма на промяна на тези общества в посока на, нали, държавни помощи и общото разграждане на цялата традиция културна и икономическа на Запада и налагане на някакъв вероятно все по-варваризиран социализъм с помощта на техните гласове и участие в бъдещето на Европа, плюс нахлуването на многомилионни маси безконтролно в Европа, това дава предимство или дава кураж на силите на несвободата, за които говори. Тоест, когато не успяха с танковете и червената армия, сега ще се опитат с легендите и с фалшификациите на историята и с някакъв съобразен троцкизъм да правят отново общество от този нов тип и хора от нов тип. Но първото, което трябва да направят, е да отнемат свободата на словото и на съвестта и на мисленето. Това става през пресата, мас-медиите, филмите, университетите. И отново ни обещават прекрасния нов свят. Да. И отново годината е 1984, като в романа на Оруел. Отново. Добре, но... Добре. Само, че мнозина хора, включително и в България, когато слушат такива тези, които, каквито вие изричате, ще ви определят като агент на Путин, проруски настроен, платен от Русия и лично от Путин, може би, дори. Да. Криптофашист. Криптофашист, да. Виж, криптофашист забравих. Криптофашист. Криптофашист, крипто значи скрит, ама някои ще кажат, не, че сте крипто, че сте направо директно. Вие говорите лоши неща за безконтролната миграция в Европа. А е известно, че трябва всички, които така решат да дойдат тук, понеже те са угнетени, унижени и оскърбени, угнетени, да бъдат посрещнати с мечета, да бъдат на прегърщане, на целуване и така нататък. Защото белият хетеросексуален мъж християнин ги е тормозил много жестоко в продължение на хилядолетия или даже може би милиони години. Например, аз разбрах, че България трябва да носи вината за ситуацията, примерно в Ирак или в Афганистан. И не само България, трябва да носи и някой друг. Всъщност Ирак е бил колония, както и Сирия. Няма и 30 години. А са били част от Османската империя 500. Точно така. Което и ние сме били част. Да. Но
не съвпадат подозрително много вашите тези с тезите наистина прокарване от пропутински медии, пропутински кръгове, такива проруски и така нататък. Ще говорите сега срещу миграцията, говорите срещу Истанбулската конвенция, говорите за несвобода, че има в западните медии се налага цензура, че в западните университети и така нататък. Ами това всичкото го има точно в пропагандните руски медии. Това е парадоксът, че Запада, нали, обхванат от този троцкистски тип социализъм и възгледи, стигна до там, че Путин да изглежда като защитник на традиционното, на моралното, на православното и християнското. И общо взето, човек, който защитава Европа, европейската цивилизация, което е абсолютният парадокс, един КГБист да бъде така самодоволно да влезе в тази роля, наслаждавайки се, между другото, и постоянно саботирайки, доколкото може, с различни диверсионни и други действия, подривайки целия Запад. Това става и в България, даже, както може би знаете, с тези хакери, които атакуваха НАП и така нататък. И там не е много ясно кога атакува, ще ви. Сега това е ясно, че е хакер. Хак значи да насечеш нещо от староанглийски и да насечеш, например, Стамболов. Това става годишно на неговото насичане. Така се каже, хакери от онова време, руски, разбира се, инспирирани и поддържани от Русия. А то е доказано, платени са били, да? Поне това е доказано, нали? Да, факт. Тази годишнина, за нещо, което се е знаело уж от години, точно сега излиза, когато се приема въоръжението на F-16, което е годишнина на Стамболов, и се явява някакъв, така се каже, шегаджия хакер, руснак, женец за българка, и сервира тази новина. Нали знаете, че няма никаква гаранция, че е точно руснак, женен за българка и че въобще всичко това е свързано с тези двете събития? Защото аз вчера го коментирах, между другото, споменах тая версия за F-16, разбира се, но имаше и други версии, които познаха. Това може да е организирано, видите ли, от някои от управляващите, защото те същото време гласуваха да не се използват машини, т.е. машинно гласуване при местните избори. Дали се прави, дали не се прави, е друга тема. Но ето по този начин те доказват колко лесно са манипулируеми машините, как някакъв може да ги пробие, да подмени целия вод. Точно. И тази версия чух. Ще разберем за ако разберем въобще. Каква е съвта на упражнението. Вини колкото щеш. По-скоро проблема е в другото въпроса, който ви зададох. Вас очевидно не ви притеснява с вашата биография етикета агент на Путин. Прави ли са ви проверка на по линия там на досиетата, комисията и така нататък? Аз съм си взял досието, то е 900 страници. Оле! Те са две досиета, като второто се нарича, беше написано «Десидент» с «Е». С «Е». А след това беше го задраскано. Някои колеги журналисти и до днес го пишат се. Не се притеснявайте, да, така, да, добре. Така, че... задраскано е сложено правилното и. Е, някои и... са... Някои грамоти не могат, да. Така че, да, аз имам своето досие, нали, и така нататък, но аз действително съм съден за това, че... В досието не пише, че са ви вербували, докато са ви съдили, сте агент, нали, работил под прикритие в Канада, Съединените щати. То е абсолютно достъпно за всеки, който желая да го прочете, нали, това не е тайна. Питам ви, защото вие за вашата биография, нали, лесно можете да отбиете така една такава атака и да кажете, чакайте, нали. Аз съм човек, който, нали, така се е борил, който винаги, нали, ясно. Не можете да ме обвините в това. Ама много други автоматично, ако излязат на такава позиция, автоматично се лепи етикета платен от Путин, директно, нали. Платен от Путин. Има подмятане дори за моя милост, че може би аз съм бил някакъв агент и така нататък. На времето и за сведение на ваше, иначе като останали, проверявам съм един път като журналист и един от собствениците на Бургаски вестник на времето.
Втори път като водещ на предаване и там и главен редактор в СКАД в Бургас. Трети път като общински съветник, четвърти път като народен представител и сега пак пети път като водещ пет пъти. И нямам, значи нищо не открига. Това са такива... Въпросът не е за мене. Въпросът е за етикетите и за начина за водене на, на пропагандна война. Ами това е начина да, да се води такава подла война. Много важно е да се намери някакъв етикет, който да завършва с ист. В този случай на нас двамата ще ни лепнат примерно путинист. Или фашист. Или криптофашист, примерно. Нещо такова. Но въпросът е, че в тази подла война се изпуска основният факт, че наистина Путин е твърде опасен човек за света. Той наистина подрива тази Европа, която е толкова олевяла, че не може да се защитава както трябва. Нали? Но това е човек, който е в състояние да започне войни, в състояние да, да създаде изключително много проблеми и беди за много хора. Всъщност, не ви ли прилича неговата политика на по-скоро на руската политика от 19 век? Тя, даже не на съветската, а на руската от 19 век. Тя е продължение на това. Той има, поради ниския си ръст, може би, има, как да кажа, вътрешния порив, вътрешния нагон да бъде като император, което се вижда и в бутафорните дворци, в които той се движи като все едно в... Лешник от трошачката с такива пажове. Гледали сте инаугурацията, встъпването му в длъжност, но не това първото, което беше довърши мандата на Елцин, а после след изборите официалното първото. Направено по сценария на Никита Михалков, от, като е съвзети буквални сцени от сибирския цирюльник, сибирския браснар. Не съм гледал, но не се е отчудвам. Имперската мощ на Русия. Да. С всичко, с буквалните сцени. Сцените, взети от филма. Сцените, които показват величието, мощта и руската цивилизация, разбира се. С известно основание, между другото, на величието и мощта и прочее, на имперска Русия. Това беше разиграно и показано. Външният свят, може би, не знам колко хора го разбраха, но такива като нас, които сме и запознати с руската култура, а и има много любими неща имам там в тази руска култура. Та видяхме го това нещо. И още тогава малко се сепнахме. Какво става тук? Така беше и на императорът се връща. И на Олимпиадата с тази бутафория и с буквите и така нататък. Но общо взето Путин се опитва да върне Русия към нейното имперско православно величие, което съществува само като пропаганден трик, за да застане зад него руския народ, който има много дълбоки инстинкти в това отношение. Когато те живеят... Това много... го обединява. Идеята за величие, собствено величие. Да, когато... Дори той ти да мизерстваш, но държавата ти е велика, да, и ти обаче, си част от нещо велико. Обаче ние сме, ще оплашим целия свят. Ние може да го унищожиме, да го запалим и така нататък. Знаете ли, тъй като не напредна ни времето, аз сега ще помоля да изпиша телефоните за въпроси на зрители, но... Хайде така да питам. Кой е по-опасен обаче за развитието наистина на Европа и на Европейския съюз? Дали Путин? Дали този неоосманизъм заедно с откровеният политически радикален краен ислям, който нахлува от изток и юг? Дали политиката на Тръмп? Или пък това, което се случва вътре в самата Европа? Това, за което говорихме сега. Диктатура на несвободата. Кое е това, което наистина може да разруши Съюза? Достатъчно ли е силен Путин? Достатъчно ли е силна Турция или пък тези там маси, които идват? Щатите ли искат да я разрушат? Или вътре зрее нещо такова? Това, което може да се случи, е една вътрешна имплозия поради недъгавост и морална кекавост. Това е, което може да наистина да подрони Европа и това заедно с... културния упадък и демографските проблеми, които се създават благодарение на тези глупави политики, това нещо може да отслаби Европа до голяма степен.
тя сякаш няма достатъчно добра имунна система, особено в западната и част, и особено в тези страни, които са по някаква причина по-протестантски, как да кажа, които бяха сочени като еталон за цивилизованост, нали, това са скандинавските... Да, за свобода и за либерализъм в онзи класическия смисъл, обаче. Така. Защото либерално означава, да, по-добре вие да го кажете, какво означава аз. Точно така. Те се оказаха фактическите пленници на тази нова левичарска измама, която те я възприемат като някаква форма на справедливост и социализъм. Това е техния враг. Русия е много слаба страна. Тя е на 49-то място като брутен вътрешен продукт. Тя е, да речем, доста... Има атомни оръжия и се поддържа. Това е силна. Да. Това е именно. Това е факт. Дори като военен разход, тя има 10 пъти по-малък разход от Америка, примерно, и така нататък. И 5 пъти по-малък от Европа. Да. Така че аз лично предричам на Владимир Путин много скорошен и доста трагичен край. Аз лично. Кой съм аз? Няма никакво значение, но не може да... Аз съм го казал, когато са ме затваряли за това, което съм мислил, но казвам и днес. Не може да почива нещо на лъжа и на общото на фалш, на неверни принципи и това да оцелее. Това е съвременна съветска... Тогава друг въпрос, за да включа зрителите. Аз поред вас, кое ще настъпи първо? Имплозията на Европейския съюз, ако продължава тази политика, или пък кризата в Русия, която би довела до падането на Путин? Кризата на Русия е това, което предстои в близките няколко години. Добре, да видим и да включим наши зрители по темата. Добър вечер. Здравейте, вие сте в ефир, знаете правилата. Представете се, казвате откъде се обаждате и въпрос към моя гост. Да. Добър вечер, Евтим Владимиров от Перник. Слушаме, господин Владимиров. Поздравявам ви за така добре подбрания гост. Поздравленията към него, не към мен. Естествено, вие сте го поканили. Дава ли си сметка вашия гост къде се намира в държава, в която министър-председателът е комунист? Омбудсманът е комунист. Председателът на Народното събрание е от комунистическо потекло. Дори патриарха е сътрудник на Държавна сигурност. Във вашата телевизия аз бил гост, когато имаше едно антикомунистическо предаване и се опитвахме да направиме партия и така нататък, но не успяхме. Много добре сте го покарали. То има всякакви предавания в нашата телевизия, все още искам да ви кажа. Да, вие сте единствената телевизия, в която Валери Симеонов говори откровено и ясно истината за световния агресор Русия и за Путин. Но госта ви... Дава ли си сметка в каква страна се е върнал? Се намира. Нека да кажа, знае ли между какви хора се намира, къде е дошъл и... Нека да му дадем думата. Благодаря. Разбрахме въпроса. Пита се нашия зрител. Знаете ли къде се върнахте? Аз не съм наивен човек. Много добре осъзнавам каква е ситуацията в България. Но искам да ви кажа, че когато Русия колабира, и България ще се свлече от тровната и плесен също много бързо. Това мога да ви кажа. И че всичко това, което става тук, което вие не харесвате, което е всъщност един късен, трансформиран, бих казал, комунизъм, нали, в известен смисъл, всичко това би се разпаднало без петата колона на Русия в България. Така, следващия зрител. Добър вечер. Правилата знаете. Не знам, прекъсна или само затворихте, се опитахте нещо да кажете. Следващия зрител. Добър вечер. Ало, добър вечер. Владимир Чаров на телефон. Слушаме ви. Пълнив. Искам да попитам вашия гост. Той понеже знам, че е психиатър по професия. Да направи една психологическа оценка на Бойко Борисов. Защото той подмени десницата, подмени дясното и сега се представя за десен, а изобщо не е десен. Да направи
една психологическа оценка и освен това членува в Европейската народна партия, което не му е там място. Той като психиатър да направи една оценка. Добре, благодаря ви. Благодаря ви. Наемате ли се с тази задача съвсем накратичко да някаква психологическа оценка като психиатър? Аз не искам да предавам принципите на своята професия с такива анализи, защото той не е душевно болен, той няма психична болест и не е пациент. А да, за сведение на нашите зрители, вие сте психиатър, а не сте психолог. Не, аз съм лекар-психиатър. Но, така, да. Политическа непоследователност, постоянна смяна на възгледите и прочие е антропологически въпрос. В България съществува една цяла антропологическа група от хора, които няма значение дали е капитализъм, социализъм или нещо друго. Това са първите хора, които се устремяват към властта. Те нямат боя, те нямат принадлежност. Това е, за съжаление, плода от негативната селекция в България, когато доблестните, честните и прямите хора са били унищожавани, оставени без образование, без поколение, без собственост, прокуждани и така нататък. Не така, продължава ли тази негативна селекция до ден днешен? С цялата тази кампания, че да се занимаваш с политика е мръсно нещо. Дори някак си в подтекста на въпроса на зрителя го имаше това. Без, да, разбира се, да, някаква обида към вас, но защо вие се опитвате да захващате с това? Виждате ли къде сте планали? Там само гадости ще има, ще се отцапат и вие, само гадни хора има там. И това фактически селектира постоянно, отблъсква тези, които... И селектира постоянно мнозинство, което е обратното на принципно, честно, почтено и така. За съжаление, това е точно така. И това отказва ужасно много хора от активно участие и ги отчаива. Мисля, че огромна част от емигриращите българи са точно такива отвратени. Аз мисля, че огромният всъщност блок от хора, които напуснаха с списък България, беше когато бяха откраднати първите избори и когато Желев ги призна. Аз тогава гласувах уж в Манхатън, си спомням, каква покруса беше за всички нас отвъд океана и за, съответно, за хората България. Да ви кажа, още има спорове до каква. Не, че имаше фалшификация, имаше. Че имаше и подредба на районите, така що там, нали, част от гласовете бяха всъщност 200 бяха едномандатни райони. Разпределени така, той има и термин, ама хайде да не затрупваме зрителите с термини. Разпределени така, че където те знаят, където имат по-големи шансове, повече червени гласове, така да е направен мандата, че да го спечели червения. Да. И фалшификация имаше, но аз си мисля, че народът... Все пак, може би не в такъв голям процент, но много голяма част от хората наистина се гласуваха тогава. Те бяха оплашени. Бяха много мощна пропагандна машина и машина на слухове се задейства. И много хора наистина бяха оплашени. Но това е друга тема. Аз много ни напредна. Скрити телефоните вече, колеги. Виждам, че звънят линиите, но трябва да... Последния зрител само. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Здравейте. С молба да бъдете много, много кратка, защото не напредва времето. Не повече от минутка, моля ви. Кратко ще ви кажа, че за мен няма партии. Има човек. Всеки от нас притежава и добро, и зло. И той се прави избора. Няма никакво значение. Това са само за мен. Това са епитети. И това отборно мислене дълбоко ме отвръщава. За съжаление, не само мен, и много хора се разделих. Близки, познати, приятели. А имате предвид поради партизация и така? Да. Добре, приятна вечер. Добре, благодаря ви. Благодаря ви много. Разбираемо. Всъщност, наистина, това, което аз опитах да кажа, въпросът е антропологически. Какъв е човекът, който е в политиката, човекът, който е би трябвало да бъде начало, да бъде лидер, човека, който дава пример. Това е истинският проблем на България, че фактически лошия пример завладя масовото съзнание и за съжаление, особено на млади хора, които бяха покварени от успеха на злото и на негодното. Да, аз си мисля, че с тези думи можем да приключим предаването, но преди да го приключим все пак, аз сега ще погледна какъв резултат излиза тук на моя лаптоп, защото тук излиза
малко преди там на... Да, същия. 81% от гласувалите наши зрители, тук трябва да уточня, казва, че има нужда според тях от едно консервативно, дясно обединение в България. Това да се чува. Така че идеята на КОД, пак повтарям, не е въпрос дали да съществува КОД, т.е. консервативно обединение на десницата, а едно по-голямо обединение на дясно мислещите и консервативно мислещите хора. Това е все пак първоначално идея на доктор Петър Москов трябва да е. Така е, да, наистина. И не знам, вероятно мнозина от нашите зрители са досетика, когато казахте, че земята се отърсва от утролната си плесен. Аз все пак ще го кажа. Доктор Канов цитира Вапцаров. Но да умреш, когато се отърсва земята от отровната си плесен, когато милионите възкръстват, това е песен, да, това е песен. А това е стихотворението писмо, което започва с ти помниш ли морето и машините, и трумовете пълни, слепка в мрак, и онзи див купнеш по Филипините, по едрите звезди на Фамагуста. Това ви го оставям като домашна задачка да помислите, защо доктор Канов го цитира.